Какъв прекрасен ден е днес, приятели! И сега нека отидем за закуска. Леле, какъв вкусен сандвич! Не. Гримсън? Го направим. Гримсън, ти направим този сандвич? Леле, доста е добър. Леле, брато, какво ядеш? Добре, да седнем и да се похапнем. Ням. Но, ще се го взема за после. Така, това, което в момента направих е The Kitchen Mod. И днес аз ще ви покажа всичко за този интересен мод, който е малко кратък. Първото, което ще бъде тази дъска за правене на сандвичи. Така, за да направим сандвич, ще ни трябват 2 коренчки от хляб, малко маруля, малко такива парченца маруля, после малко парченца моркови, нека сложим малко изпечени филенца, после малко изпечени паржоли, домати, айсбергът и това, може би бекон, разбира се, бекон. И така, сега да направим сандвичът. Започвам от филийката хляб. После слагаме бекон. След което ще сложим малко айсберг, после парченца морков, после много паржоли, домати, още паржоли. Не, това е лимитът. Добре. И слагаме втората филийка хляб. Само след една паржола, защото аз не обичам домат. Добре, готово. И ние направихме сандвич. За да вземете сандвич, трябва да натиснете Shift и десен бутон. Ето го и нашият сандвич. И за да сервирате сандвичът, нека първо да взема чинията. За да сервирате сандвичът, трябва да имате чиния. Ето го и нашият сандвич, който може би Гримсън ще се похапне по-късно. Добре, да продължаваме. Тези тук са кухненски купчета. Аз така и казвам. Защото става, или пък ако си правите някаква шахматна игра, нещо подобно. Това тук, приятели, е печката. Печката се отваря с гола ръка, като натиснете Shift и десен бутон. И вътре вие имате право да печете. Нека вземем нещо неизпечено. Като неизпечен бекон, като тези неизпечени паржоли и тези неизпечени паржоли. Сега ще ги изпечем в тази фурна. Точно сега. Но първо трябва да имате и кол. Трябва да имате кол за тази работа, т.е. въглен. Затваряте печката и те се пекат. Гледайте ги, защото последния път аз, когато не ги гледах, извадих това. Burnt meat. Изгорено месо. И когато са готови, което ще е след 3, 2, 1 и те са готови. Ето, казах ви. Отваряте и всичко спира. Натискате и вашите предмети изпърчат, разготвени. Добре. Сега следващото, което ще ви покажа е ножът. Той помага за много неща. Ако искате да правите нещо, нека вземем маруля за тест. Хляб, може би. Не, хлябът не може. Сирене, домат и пиле. Нека открия много пиле. Ето го. Пиле. Къде си пиле? Ето го и пилето. Добре. И ето как се използва ножът. О, Гримсън, откъде знаеш, че ще съм тук? Едно. Така. Този мод ще ви обясня по-късно в следващият ми клип. Ето така. Слагате навсякъде по един нож.
И по нещо, което искате да изрежете домат. И стават 4 изрезани доматчета. Нож и сирене. 2 изрезани сиренца. Нож и маруна. Нарязани марули. Нож и пиле. Става пилешки крак. Добре. А сега нека ви обясня статистиките на чинията. Да намерим една чиния. И пак просто ще взема. Нека затворим това. Да, така е. Да, така е перфектно. Нека вземем тази чиния. И разликата между чинията и това е, че можете да слагате все разнообразни и други неща. Можете да слагате колкото си искате нагоре неща. Като бекон, chicken legs, това. Ще сложим много такива. После много сирене. Много пържоли. Добре, ще напълня слот едно. Хайде, не може ли? Сложа цели 43 пържоли. Ето така. Вижте, приятели. Вижте, това е огромно блюдо. И видяхте, че може да правите колкото си искате нагоре с тази чиния. И за да вземете Shift и десен бутон. И после пак натискате. И цялото ви блюдо е тук. Дори може да го копирате, ако сте на креатив. Но да вземем. Нека ги метна за... И това беше всичко от мен за днес. И довиждане от мен. Довиждане! Не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате за мен. Довиждане, приятели!